на това дете, ще започнат ли все по-често хората да се влюбват в машини? Може ли изкуственият интелект да изпитва чувства и какво е бъдещето на хуманоидните роботи? Ще коментираме сега с инвеститора, предприемач и основател на Webit Foundation, доктор Пламен Русев. Здравейте, радвам се, че сте тук. Здравейте, и за мен е огромно удоволствие. Едно момче се влюбва в един въображаем герой в една чат-програма и слага край на живота си. Как приемате тази новина и като специалист в тази област, но и като родител на две момчета? Няма как да приемеш нещо такова като нещо нормално, но ако погледнем през призмата на това, което ни предстои, нека да се замислим. Имаш една машина, която е събрала един огромен набор от спомени. Това е масив, информационен масив от спомени за теб. Какво харесваш, какво си правил, кога си се чувствал най-добре, кога си се чувствал най-зле, кога си бил в апогея на своите преживявания, кога си бил в най-низките си моменти. Това, съчетано с възможността да говори с теб, всъщност го прави, може би, един от най-добрият ти приятел. Е, от тези приятели, които някой може да натисне копчето и да изключи. Не изключвай мой приятел, нали? Но принципът да имаш някой, който те познава толкова добре и е винаги до теб, докато има електричество и говориш с него, най-вероятно ще бъде основополагаш, особено в тази ера сега на пандемична разделеност между хората и такова много, много ограничен брой от контакти, които поддържат все повече хора. Ние ще видим много, много такива. Не такива, надявам се, в посока хора, които тръгват и се самоубиват, а ще се създават неминуемо подобен тип връзки между машините и хората. Кой обаче има предина в тази дружба, ако можем така да я наречем? Машините ли, които вече ни кара да правим неща, които са извън тези, които бихме могли да си представим, че една машина би поискала от нас, или все пак хората, които те ще натискат копчетата и ще управляват машините? Тук е много важно ние да разберем, че всъщност технологичният прогрес не трябва да бъде самоцел. В него трябва да има една висока осъзнатост и изследване на потенциала на човечеството като такова. Не трябва да тръгваме в посоките, в които разумът ни се заблуждава от най-различни интересни, както вървиш и виждаш светкащи реклами по улицата и тръгваш в някаква посока. Ние трябва да се фокусираме по-скоро върху това. И тук е силата, между другото, на България. Ние сме заобиколени от цивилизации и история, която всъщност ще ни помогне много по-бързо и по-лесно да намерим пътя напред. Дали машините могат да изпитват чувства? Ами, хората изпитват чувства, за разлика от, да речем, една златна рибка. Защото имат много по-добре свързана невронна система, която ни прави способни да разбираме утопии като бъдещето. Ние казваме, ние разбираме платформата бъдеще и можем да бъдем оптимисти или песимисти. Но това се дължи благодарение на нашата много добре свързана невронна система, която ни позволява и разбира се, мозъкът ни, който ни позволява да разбираме тези абстракции. Машините ще могат ли да правят същите тези връзки? Машините не само, че ще могат. Те се справят и вече в момента. Машината има интелект вече, който е над 150. Елон Мъск, интелектът му е 155 IQ. Твърди се, че Алберт Айнщайн е имал 162. Никога не е бил изследван интелектът му. Вече има машина, която е толкова интелигентна. Имаме световен шампион, който е по шах, който е машина. Имаме световен шампион по го, което е машина. С други думи, най-вероятно машините ще могат да изпитват емоции, които дори ние няма да може да разбираме, по начин, по който златната рибка в аквариума не разбира човешките емоции. Опасно ли обаче това за нас като хора, че вече има машини, които са толкова по-добри от нас в сектори, в които ние си мислехме, че сме най-добрите? Тук мога да ви кажа следното. Представете си бъдеще, в което България става център не само на технологичния прогрес, но всъщност на човешкото осъзнаване, на една по-висока осъзнатост и на това какъв е смисъла на човечеството. Изкуственият интелект може да ни помогне именно в тази посока. Той може да ни помогне да разберем нашия собствен потенциал
и ние да го развием в още по-голям и още по-красив формат. Разбира се, има винаги дистопичното бъдеще, в което си представяме как машините ще дойдат и ще ни завладеят. Но все още машината няма собствена воля. Тя няма собствено разбиране за добро и лошо. Те взимат тези, които хората са направили. И ние чухме, майката иска да съди компанията, с която е говорило това момче. Ето, това е проблема. Проблема накрая пак опира до хората. А иначе, замислили ли сте се, емоциите не могат да бъдат измервани. Никой не е измервал до сега емоции. Колко обичаш? Аз те обичам от тук до планетата Марс или, нали, майките и бащите казват от тук до Слънцето и обратно. Но всъщност емоцията няма мярка. Като емоцията, например, която е висшата еманация на интелекта. Благодарността. Колко благодарен можеш да бъдеш всяка сутрин, когато отвориш очи и видиш този прекрасен свят около себе си. Това машината може да ни помогне само да разберем всъщност, че трябва да бъдем благодарни. Машините са много интересно нещо. Когато в България имаме тази огромна традиция, дълбочината на нашите корени, към които принадлежим, представете си едно бъдеще, което е изградено върху уникалната идентичност, която ние представляваме като българи и което носим в себе си и осъзнатостта на това, което, възможно, което сме. Възможно ли обаче това, което казвате вие, да се свържа с, ето пък, последната прогноза на Илон Мъск, който каза, до 2040 ще има най-малко 10 милиарда хуманоидни роботи на цена между 20 000 и 25 000 долара. Тоест, не върви ли вече светът съвсем друга посока, ако съвсем скоро на практика ще има роботи, които могат да вършат всичко, което ние вършим в момента? Знаете ли колко нещастни са били римляните, така патрициите, аристокрацията на Рим, когато Римската империя спира да може да бъде, да се разраства, защото спира да може да управлява своето разрастване. В този момент спират и притока на, тогава е бил робовладелски строй, притока на роби. И всъщност изведнъж аристокрацията трябва да почне да прави всичко сама. В това число и да се къпе, което е немислимо за аристокрацията в Рим, да се къпе сама. Сега си представете всъщност живот на римски император, в който ти имаш една машина, която те обслужва във всеки един момент, всяко едно нещо, което можеш и искаш да правиш. Тук ще се появи един основен проблем. И той ще бъде проблема на смисъла на нашето съществуване. Защото работата осмисля нашето ежедневие. И ние като инвеститори и като хора, които се занимаваме с това да създаваме бъдещето, а не само да го говорим за него, всъщност трябва да отговорим на въпроса как човечеството ще продължи и ще развие още повече смисъла за своето съществуване. Много силно послание за финал на нашия разговор. Доктор Пламен Русев, благодаря ви, че бяхте тук за Webit и за Future Forum. Знам, че светът ще чува все повече благодарение и на изкуствен интелект, сигурна съм. Пламен Русев, в студиото на Свободи. Благодаря ви.